А, бинго. А там нещо са били. Зато и нещо не знае. Мост търся. Ти ми прилича на Параклис. Като с пътека, зато и тия хората са идвали тук. Но аз не знаех, че има Параклис. Знам, че има мост. Трябва да го открим този мост. Как се казва Параклиса? Свети Георги. Параклис, че Свети Георги. Защо трябва да е до моста? Пътя трябва да е слизал надолу. Ще слизам надолу, ще го потърсим. Само не пише коя година е направен. Явно ще е свято място. Зовем Параклис. Това не било лошо, а? Лясовички там са направили гнезденца. Нормално, животинките. Трябва да живеят сега. Никто не знае, че има ли Параклис тук. Свети Георги частичко. И хората парички оставили. И коните. Само че свещи няма. Не е много голям. 3 метра и половина. 4 метра и половина. Вероятно. Ай го затворим. Видяхме, разгледахме. Пътя е така именно. Се спускам надолу. Търсим моста. Моста трябва да е още надолу. Река Юговска. Ай надолу се спуснах. Ха-ха, една еманярска яма. Сигурно до моста имало на времето някакъв Параклис. Виждат са два камъка е там. А може да е и тухла. Купале. Чемата купале. Тъй, търсим моста. Продължаваме. На това захравненото място нищо чудно да е имало в средновековието. Нещо като Параклис и малка църквичка. Тъй. Долната Кюприя. Долната Кюприя. Тук са на един каманах и отгоре пръсена слана. Пълнижи някакви изравняване на терена. Ето е пътя. Слиза се надолу. Сигурно е вървял на серпентини по-горната, по-стръмната част. Тук не е толкова стръмно.